Здравейте! Днес ще ви разкажа за MetaPro програмата на LR Германия. Това е една програма с хранителни добавки, която може да ви рестартира стомах, черва и черен дроб и може да се почувствате много по-добре, отколкото сте в момента. Може би някой от вас страда от стомашни неразположения. Има проблеми с кръвно, има проблеми с акне, има проблеми с екземи и така нататък. По няколко думи за всяка от тези продукти, които ги виждате тук, за какво са подходящи и как могат да ви помогнат. Алоe Vera, това е един продукт, който се отглежда в Мексико и се обработва в град Ален, Германия. За какво помага царицата на растенията? Алоe Vera Cupriva. Тя е подходяща за всички хора, които имат проблеми с дихателната система, астма, които имат алергия, които имат артериосклероза, които имат запушени капиляри, които имат проблеми с оросяването, с нивата на холестерола. Подходяща е и за хора, които имат подагра, тромби, съсираци, регулира кръвното ни налягане, спомага на хората, които имат невродерматит, алергии, акне, псориазис, екземи. Подходяща е за хората, които имат проблеми с сърцето и бъбреците, също за хора, които имат скованост, за хора, които имат отоци вследствие на застой на течности в нашето тяло. Допринася за повишаване цялостния тонус на нашия организъм. Също така предотвратява сънливост, депресии и дава много добра трудоспособност. Благодарение на този продукт, Алоe Vera Cupriva, вие може да имате добър черен дроб, действа добре на простатата, стомаха и бъбреците. Това са определено нещата, от които помага. Тя внася 200 полезни вещества в нашето тяло. Затова я и наричат царицата на растенията. Алоe Vera, нека да спомена, че MetaPro програма може да бъде сменена. Ако човек има диабет 1 и 2, може да смени Алоe Vera Cupriva с Алоe Vera с вкус на праскова. Хората с диабет 1 и 2 може да взимат, също и малките деца може да взимат Алоe Vera праскова и тя е предназначена също и за бебета. Стимулира секрецията на инсулина, подходяща е при вирусни инфекции, херпес зостер, цироза, увреждане на черния дроб също помага, киселините в стомаха, който има гастрит, хроничен бронхит, болестта на Алцхаймер, Паркинсон, множествена склероза. Подходяща е против стрес, автоимунни заболявания, синдром на Хашимото, както съм и аз, бъбречни смущения, смущения в пикочно-половата система, при инфаркти, инсулти, стенокардия. Погледнете колко много ползи може да имаме от този продукт. Така че всички продукти в тази програма са подходящи за подобряване метаболизма и изобщо всички функции, които имаме в нашето тяло. Пробаланс. Пробалансът е създаден за да намали киселините в нашия стомах, също така да намали тежестта в стомаха, подуването, газовете, подкрепя нашият организъм при гастрит и колит. Подпомага на нормалното храносмилане,
Пробалансът съдържа калций, цинк, магнезий и още много други витамини и минерали, като действа за уравновесяване на киселината и така носи лекота в стомаха и червата. Ще ви кажа и няколко думи и за Про-12. Това е един много качествен пробиотик на пазара, който се състои от троен комплекс вещества, като постбиотици, пробиотици, носи 12 щама полезни бактерии, които са поставени в двойна капсула, която преминава в червата ни през стомаха и отива в червата, там където има нужда и работи по нашите черва, по проблемите на нашите черва. Другият много важен и аз съм много доволна от този продукт, защото лично на мен аз усетих от гъбата рейши и от коластрата, после ще ви кажа няколко думи за нея. Тя е аптоген, тя е естествен антибиотик, помага по естествен начин имунната ни система, допринася за нормалната функция също на кръвоносната ни система, помага за нашият енергиен метаболизъм, намалява умората, изтощението, грижи се за състоянието на нашите кости и нашите зъби, защитава клетките ни от оксидативен стрес, грижи се за най-важните органи, сърце, бели дробове, черен дроб, панкреас и бъбреци. Благоприятства също и чревния тракт, отделителната ни система, така че помага също и при безсъния, алергия, астма. Това е една гъба, която се нарича гъбата на дълголетието. Ползвали се я само императорите преди много години. Но ето, че и ние днес сме щастливи да ползваме тази гъба, защото наистина тя работи и чисти всички клетки, мутирали. Тя работи там, където има нужда. Хора, които имат начален стадий на някакво лошо заболяване, благодарение на тази гъба може да си подобрят състоянието. Така, и няколко думи да кажа за любимата ми коластра. Коластрата е първото мляко на майката крава. В първите 12 часа тя се взима и се откарва в град Ален в специални контейнери, или там те си знаят хората как я прекарват, но я обработват и по този начин при нас пристига в течно състояние, аз я имам в капсули. Помага много за имунната система, защото тя е имунностимулатор. И как можем да разберем, че е така, и за да сме сигурни, може би някои са виждали, някои не. Аз съм била отгледана от майка, която е била между такива животни, и знам, че теленцето, което се раждаше на момента, ако не засуче от майка си мляко в първите 2 часа, теленцето може да умре. Но щом засуче от майка си мляко, след 2 часа теленцето вече стъпва на крака и започва да ходи. Така че, скъпи приятели, това беше всичко за тази Метапро програма. Който се интересува, може да ми пише налично във Фейсбук страничката. Аз се казвам Кунка Горанова и с удоволствие ще ви запозная с тези продукти. Да си ги поръчате. Всичко добро!